Здравейте хора! Аз съм Лазар. Днес ще ви покажа как да си махнете лага на CSGO. За да му махнете лага има няколко начина. Аз ще ви покажа три от тях. Първо, отивате на Library в Steam, натискате десен бутон на CSGO Properties, след Launch Option, новит, пишете тире, новит, оставяме малко място тире, T-Crate 128. Това е главно за серверите, когато играете. Друг начин е, като отидете в Steam папката си, къде си инсталира Steam, е така траска папката, влизате в нея, отидете на User Data. Тук може да ви изпише една папка, може да ви изпише няколко. На мен лично ми изписва една, но за да разберете коя от всички, отивате на профила си, Inventory, Trade Offers, Who can send me trade offers и гледате тия цифрички. Това е кода на папката ви. Четете папката и третата папката 730. Тази папка съдържа всичките ви настройки, които сте имали като VM Model Crosshair. Това, разбира се, е един от начините. Аз не ви задължавам да си изстрелите абсолютно всички настройки, има други начини. Обаче, в момента аз не мога да ви пусна CSGO, тъй като иска някакъв клиент апдейт. Това лично много ме изнерви. Ето вижте какво изписва. Steam, да. Това значи, че иска да се рестартира Steam, така че аз ще го рестартирам. Така. Сега. Къде беше сега? Steam, не. Exit. И сега гледайте всяко. Ето. Available Update, ще ви инсталира тук едни глупости. Това изобщо не трябва да ви пука. И сега като направите така, гледайте какво става. След като махнете тия буклуци по екрана ви, ще трябва да ви изпише, ще трябва да може да се пусне CSGO. Ето. Виждате какво става въпрос. И ще се върна след малко. Така, след като си пуснете CSGO, отидете на Options Video Settings или видео настройки. Лично това са моите настройки, с които играта върви перфектно. Ето вижте. Пише FPS Max 0. Така, отидете на видео настройки. Аз ви препоръчвам така да се ви зависи на какъв компютър сте, но препоръчвам резолюцията ви да е 4 на тази резолюция. Моята си е стана такава. Тук всичко да е на low, това трябва да е включено, това да е non, ето non, и тук да е bilinear, тук да е пуснато, а надолу не. Ами то няма какво да реплейсва. Да, надявам се клипа ви е харесал. Абонирайте се за още туртотели. Така, в началото сега правя само туртотели, обаче ще снимам. Сигурно утре ще заснема клип как играя. Сигурно ще заснема утре как игра, ще снимам клип сигурно на Minecraft в Hypixel. Може би, да, там ще снимам. Това беше от мен. Надявам се клипа ви е харесал. Довиждане. Ако клиповете ви харесват, абонирайте се, дайте положителен вод и нека продължим нататък. Довиждане.